Здравейте! Събота е, а вие сте седмичното икономическо предаване на телевизия България On Air MoneyBG. Аз съм Георги Минев и в следващите един час заедно с гостите в студиото ще коментираме важни икономически теми от седмицата. А ето кои са те. Една след други големи банки в САЩ фалират, а Федералният резерв вдигна през седмицата за пореден път лихвите. И тук идва резонният въпрос. Задава ли се по-голяма вълна от проблеми за банковия сектор зад океана, а оттам и за Европа? Ще зададем след малко студио тези и други въпроси на финансовият експерт Мартин Тарпанов. Изкуственият интелект е тук и тепърва ще навлиза активно в ежедневието ни. И тук идва важният въпрос. Как ще се отрази това на работните места и на уменията, които ще трябва да притежаваме? Ще питаме експерта Спас Иванов и ще бъде интересно, така че останете с нас до края на предаването. Продължаваме предаването с важните икономически акценти от седмицата на кратко, които подготви за вас Борислав Петров. Той е вече в студиото. Здравей, Боби. Здравей, Георги. Коментираме с теб, знаеш, важните неща от седмицата и тази седмица ще започнем обаче с прогноза за от важна институция в България, именно Българската народна банка, която дава прогноза за ръста на икономиката. Символичен, ако мога да го анонсирам, но разкажи ни малко повече. Символичен, но пък символичен е към този момент. Дали ще продължи да бъде такъв, все още не е ясно. Според мартенската макроикономическа прогноза на БНБ, очакваният през 2023 растеж на реалния брутен вътрешен продукт ще е до 1% годишно. Това е повече от трикратно забавяне в сравнение с отчетения реален ръст през 2022, който бе 3,4% годишно. За свиването на ръста БНБ посочва няколко фактора. Забавянето ще се определя най-вече от прехода от положителен към отрицателен принос на изменението на запасите в икономиката. Други фактори, които ще ограничават нарастването на икономическата активност в страната през 2023, са прогнозираното понижение на правителственото потребление в реално изражение, както и очакваното съществено забавяне на растежа на износа на стоки. За по-бавния растеж на износа на стоки ще допринасят както по-ниският ръст на външното търсене, така и специфични за България фактори, които ще продължат да подкрепят в най-голяма степен икономическата активност тази година. Това е всъщност очакваното нарастване на частното потребление. Инвестициите в основен капитал също се предвижда да допринесат положително за растежа на реалния брутен вътрешен продукт в съответствие с заложеното в прогнозата техническо допускане за профила на усвояване на средства от Европейския съюз, пише в макроикономическият анализ на Централната банка. Други думи, имаме забавяне на икономиката, но... Има забавяне на икономиката, да, но не толкова силно. Ние малко по-късно ще си говорим в студиото и по-скоро колегата Петър Илиев ще има разговор по тази тема, как финансовия сектор и как мерките на централните банки ще повлияят върху икономическото развитие на страните, в които са потопечни. Така че ще бъде интересно за нашите зрители и ги съветваме да останат. А с те преминаваме към следващата новина, която за мен е любимата ми от тази доста седмица. Доста любопитна, да. Много любопитна. Става дума за един забравен проект от миналото, от времето на социализма, който може да бъде възроден или поне такава идея имат някои двама български евродепутати и за която идея те търсят финансиране от Европейския съюз. Става дума за плавателен канал между Дунав и Черно море през България, т.е. от Русе посока Варна. Да, със сигурност нашите зрители могат така подробности да видят и на нашия сайт MoneyBG, където всъщност така, тази статия в момента е една от най-доста четените през тази седмица. Но започвам с думите, че Варна след 2040 година може и да спре да бъде пристанище на Шумен, както на шега я наричат някой, защото Шумен ще може наистина да приема кораби и то до 2000 тона. В случай обаче, че се реализира въпросния опит за изграждане на плавателна връзка между Дунав и Черно море на българска територия. Евродепутатите, за които и ти спомена, иска да осигурят финансиране за проекта, който ще стъпи върху проучвания още от времето на Народна република България. Идея за изграждането на плавателен канал между Русе и Варна има още от времето на Османската империя, а целта по-бърз транспорт на товари и на хора. Цялостният проект е за 197 км канал с около 5 метра дълбочина и 30 метра ширина и на него стъпва инициативата на българските евродепутати Андрей Новаков и Емил Радев за включването на канала в приоритетите за Европейския съюз трансевропейски транспортни коридори. Във Варна двамата посочиха тези дни, че на първо четене в Транспортната комисия на Европарламента проектът е получил одобрение, като за това заслуга имат почти всички български евродепутати,
само пак да уточним, на първо четене е получил, не се знае какво ще се случи на следващите, но наистина един страхотен проект, който в случай, че се реализира, така от него сигурно би имало много големи ползи. Аз обаче тук искам да кажа, че съм малко скептичен. Проектът е наистина мащабен и всъщност такива мащабни проекти изискват много работа. На хартия изглежда добре, но подкрепата, която трябва да получи, също не е лесна, особено и финансирането. Аз тук бързам да кажа информацията, че всъщност първата ЖП линия в България е Русе-Варна, както вероятно повечето наши зрители знаят. И някакси този коридор е важен за България, не от днес, виждаме от поне 150 години, така че ще продължим да следим този проект, дали ще получи някакво развитие в следващите месеци и дали ще можем да след време да плуваме между Шумен и Варна, както всъщност... Да, но наистина това нещо да стане реалност, да, въпреки че малко звучи така като научна фантастика. Но така, не забравяме, че все пак България също трябва да гони и конкурентоспособност и такива проекти малко или много допринасят за нея. Хубава новина, но следващата не е толкова хубава, за съжаление. Следващата е свързана с бизнес ситуация. Както знаят нашите зрители, много често коментираме инвестиции в България, отваря нови работни места, инвестирането на капитал и така нататък. Този път обаче става въпрос за обратното. Фалитна компания, защото не винаги историите, свързани с инвестиции, са успешни. В случая става въпрос за една компания от Пловдив, сега ще ни разкажа малко повече, която печели сертификат за инвеститор първи клас или клас А, както е в законодателството. Обаче няколко месеца по-късно, за съжаление, фалира и се налага завода да бъде продаден. Разкажи ни малко повече. Така и за този фалит, за който ще говоря сега, всъщност допринася цялата геополитическа обстановка в момента. Важно уточнение, фабриката и производството, за което говорим, също се е свързано с производство на ръкавици. А компанията се казва PPS Manufacturing и тя бе открита през лятото на миналата година в Южната индустриална зона на Пловдив. Това става ясно от съобщение на частния съдебен изпълнител Константин Павлов, публикувано в регистъра за публичните продажби. Всъщност става ясно, че компанията е пред фалит. Първата в Европа фабрика за нитрилни ръкавици е това и тя беше открита, както казах, в Пловдив през юли 2022, като инвестицията в нея възлизаше на 15 милиона лева. Заводът е разположен на над 25 000 квадратни метра застроена площ и в него се очакваше да работят над 100 души и то само в първата година на производството. За жалост, само няколко месеца по-късно обаче, през октомври, управителят и Антон Петров внася в Софийския градски съд молба за откриване на производство по несъстоятелност на стартиращата компания. Как обаче се стигна до фалита накратко? Първото забавяне на производствената линия се случи още през юли 2021 година, когато в Малайзия, където се намира фирмата производител на оборудване, обявен локдаун за 2 месеца. На този фон транспортните разходи са се покачили драстично от 4000 до 15 000 щатски долара само за един контейнер, а компанията е трябвало да получи общо 33 контейнера, което е довело и до загуба в размер на 740, на близо 1 милион лева, над 740 000 лева, до допълнително забавяне на проекта, доведе също и заседналият кораб, спомняте си, в Суетския канал, Ever Given, който блокира целия морски транспорт за повече от месец. С още 2-3 седмици се забавят доставките и заради стачките на работниците на гръцкото пристанище Пирея, както и невъзможността за използване на пристанището в Истанбул, което е блокирано заради войната в Украина. А междувременно е започнала и ценова война в сектора между китайските и малайзийските компании, така че, както казах и в началото, с едно изречение, геополитическата обстановка в момента и войната в Украина и всичко, което изборих преди малко, също са допринесли, за съжаление, за това така, този обнадеждаващ, иначе преди една година само стартъп да е изправен пред фалит. Тук е момента да кажа, че през седмицата открихме всъщност и още една компания, по-скоро активите на компания, която се продава на завод в Девня, които се продават от частен съдебен изпълнител. Същия завод получава преди време и то неотдавна сертификат за инвеститор първи клас или класа, което е абсолютно сходна история. Нашите зрители могат да го прочитат на сайта на Money.bg, където има доста подробности и за двете истории. Но ти предлагам да продължим напред с инвестиция, която се случи и се надяваме поне да не загуби скорост и мощност, както с предишните две, за които говорим, а именно инвестиция в производство на сгубяване на батерии за съхранение на енергия в Русе. Бизнес, който е много мащабен, както знаем. Бизнес, който много нараства заради ВЕИ мощностите и въобще промяната на европейската икономика към зелено бъдеще и нуждата от да съхраняваме зелената енергия, която създаваме, а не просто да я произвеждаме. И всъщност инвестицията идва от българска компания, която обаче оперира на африканския пазар. Това е любопитното там. Разкажи ни малко повече. Точно така, фабриката, за която говорим, ще бъде открита в Русе и тя е за сглобяване на батерии
за съхранение на енергия и беше открита тази седмица в Русе. Всъщност, новото производство е част от българската компания SolarMD, която от години развива успешен бизнес в ЮАР и в други страни в Африка. От компанията обявиха, че ще отворят около 70 нови работни места. SolarMD е сред лидерите на пазара за съхранение на литиево-ионни батерии в Африка. На два пъти получава награда за най-добра соларна компания в Кейптаун, Южна Африка. Освен с производство на продукти, се занимава с системна интеграция, инсталации, както и с мониторинг и поддръжка. Инвестицията на фирмата в Русе е в размер на около 3 милиона лева. Компанията разпространява продукцията си също в Съединените щати, Турция, както и в Европа. А в Русе новата фабрика ще се занимава предимно с асемблиране, т.е. механично сглобяване и калиброване на софтуера на батериите, който е изцяло разработка на въпросната фирма. Нека отново да кажем, че разбира се им пожелаваме успех. Да, трябва да кажем само и за нашите зрители, че сме отправили въпроси към изпълнителния директор на компанията, който е българин, живееш в ЮАР. Да. А за сега той отказа да отговори поради невъзможност да стори това. Надяваме се в бъдеще обаче да отговори на въпроса, така че да имаме интересно интервю от първа ръка за плановете за развитие както на русенския обект, така разбира се и на компанията като цяло. Но нека продължим към следващата новина, която е свързана с държавната компания за производство на мляко и млечни продукти Елби Булгарикум и една новина от седмицата, която дойде свързана с нея. Кажи ни малко повече за новината. Започвам с нея. Оказва се, че Монголия всъщност ще бъде втората азиатска държава, която ще произвежда оригинално българско кисело мляко по БДС. Това обявиха от държавната компания за млечни продукти тази седмица. Споразумение за използването на лиценз беше подписано между българската компания, една от най-големите монголски фирми за производство на храни, която се казва Apo Company. От Министерството на икономиката и индустрията заявиха за MoneyBG, че подписването на сделката е, цитирам, резултат от 4 месеца преговори. Искам да припомня, че през месец март тази година стана ясно, че японската фирма Meiji, чрез която киселото мляко на държавната LB Bulgaricum достигна до Япония, полага последователни усилия за по-масово присъствие и на китайския пазар. Българското кисело мляко всъщност вече се предлага и в Китай, но в по-ограничени количества, а в момента, както разбираме, ще се предлага и в Монголия, така че Монголия всъщност към момента е всъщност втория така голям азиатски пазар след Япония, където продуктите, млечните продукти на българската държавна компания за млечни продукти, за кисело мляко Елби Булгарикум ще присъства. Надявам, разбира се, и други компании български да пробият на тези иначе много големи пазари, каквито са азиатските. Пазари, да. И пазари, които харесват българските продукти, поне българските млечни продукти, доказано някои от тях, като Япония, Япония и Китай. Да, са особено обичани там. И да наоткрият нови такива пазари, за да може да има и повече, разбира се, продукция, произведена в България и изнесена навън. И ти предлагам да завършим с любопитната новина на седмицата. Тя отправя всъщност... Сериозно предупреждение. Предупреждение и отправя тон за разговор с госта ни по-късно. Ще става дума за изкуствен интелект и всъщност става дума за изместването на работни места от изкуствен интелект и превръщането им в ненужни за сметка на автоматизираните компютърни системи. Но разкажи ни малко повече. Знаеш, едно от най-големите притеснения на световния, на глобалния пазар на труда в момента е именно всъщност дали технологията, развитието на изкуствения интелект всъщност ще доведе до загуба на много работни места в следващите години. Това е свързано и следващата ни новина. Изпълнителният директор на технологичния гигант IBM обяви тези дни, че компанията има намерението да спре наемането на нови служители, поне временно. Очаква се през следващите години изкуственият интелект да може успешно да се справя с много от дейностите, очевидно смятат от IBM. За момента става дума предимно за служители като HR специалисти, чието задачи не включват директна комуникация с клиенти. Около 26 000 души от така наречения back office на IBM са на позиции, които не включват директен контакт с клиенти и точно те са застрашени. Според изпълнителния директор, около 30% от тези хора могат лесно да бъдат заменени с помощта на изкуствен интелект и автоматизация през следващите 5 години. Тоест става въпрос поне за около 7-8 000 работни места. Според много експерти обаче, тук е момента да споменем, все още доста функции в областта на човешките ресурси, от набирането на персонал до оценка на тяхното представяне, не биха могли да се изпълняват от изкуствен интелект, поне още едно десетилетие, според някои експерти, дори повече. Както казах, ще задълбавим темата с Спас Иванов, който управляваш директор на Baseline Cyber Security. Малко по-късно в предаването ще говорим
точно за изкуственият интелект, за заплахите, за възможностите и въобще ще се опитаме да прогнозираме какво ще се случва от тук нататък, защото явно е много динамично положението на, с развитието на изкуствения интелект и ще го виждаме все повече неща в нашето ежедневие, както работното, така и в личен план. Голяма тема, която вълнува целият пазар глобален на труда. Ако аз съм честен, и вълнува много и мен, защото наистина е много, много, много основополагаща. Благодаря ти, Боби, за този разговор. Благодаря и аз. Студиото вече е Мартин Тарпанов, който е главен дилър в Delta Stock с профил дългови пазари. И с него ще си говорим по три много важни теми, които пряко и косвено засягат България. Първата и най-важна тема. Господин Тарпанов, преди да започне предаването, ми показаха две линейни графики, от които на мен буквално ми се изправиха косите. Какво представляват те? 2008 година, март месец, Bear Stearns фалира. Малко след това Фанима и Фреди Марк фалират. 15 септември, Lehman Brothers, световна финансова криза. Тази година, Silicon Valley, след което още две банки. Какво да чакаме на 15 септември? Особено след последното изявление на Джанет Йелън. Здравейте, добър ден на вас и на вашите зрители. Да, аз усмихнах се, като направихте тази аналогия, но всъщност не е смешно. Наистина има някакви такива повтарящи се събития и аналогии, които могат да се случат. Разбира, всеки казва, нали, сега не е същото. Този не е същото, защото дълга е по-висок, този път ще се разминем. Да, щях да кажа, че за сметка на всичко друго, сега пък сме в доста по-задлъжнели като държави, като икономики. Тоест и балансите на централните банки са огромни. Тоест инструментите за някакво спасяване в кавички, инструментариум е много доста ограничен вече. И тези баланси не могат да се раздуват до вечност. Видяхте какво стана с баланса на ФЕД. Точно го бяха намалили от миналата година с едни 4-500 милиарда. И тези цифри малко звучат вече, така ги размятаме като... И след като трябваше да спасат, всъщност... Не да спасат, но да направят инструментариум, с който да подкрепят банковата система след фалита на SVB, балансът скорострелно се върна с 200-300 милиарда нагоре. Така че наистина изглежда сложна и комплексна ситуацията. Говори се дори за все повече за дефолт по американския дълг. Нещо, което за момента изглежда... Това въобще възможно ли е? Изглежда немислимо. Всеки път в последната секунда се стига до някаква сделка между демократи и републиканци, извиват се ръце и така нататък. Наясно са, че според мен и двете така формации са наясно, че това нещо ще... Това ще има ужасяващ ефект, унищожителен върху финанси, следва икономика и така нататък. Аз лично смятам, че това е невъзможно и ще се стигне, но пак остава огромния проблем с задлъжнялостта и какво всъщност ще се случва от тук нататък. Това печатане на пари, респективно емитиране на дълг, трябва по някакъв начин да бъде обуздано. Звучи като шизофрения, между другото, защото от една страна Федералния резерв продължава да вдига лихвените равнища. Предполагам, че и ЕЦБ ще продължи да го прави, именно за да се бори с инфлацията. От друга страна ще увеличава дълга, защото другия начин е, другото е дефолт, което поражда инфлация. Така е, има го конкретно този конфликт, но в крайна сметка надеждите са, че дълга в крайна сметка трябва да влезе в някакви... Дефицити трябва да влезат в някакви граници, което означава, че и дълга ще трябва да бъде, пак казвам, леко обуздан. В Европа вече започва да се чуват гласове, че трябва да се върнем. След COVID бяха разслабени изобщо фискалните правила. В момента, особено германците, се натискат за ново затягане на коланите и затягане сериозно на фискалните правила. Тоест,
да влезем изцяло в 3% дефицит, дори да се стремим към балансиран и респективно максимално намаляване на дълга. Дали е възможно с цялата вълна на популизъм, която е налегнала политическите системи от двете страни на океана. Не знам как да ви отговоря чисто политически на този въпрос. А не, чисто политически не ми отговаряйте, но в крайна сметка вие търгувате на тези пазари, да, това ви е бизнеса. Вие какво решение ще вземете? Ами решението сега в момента какво казваха пазарите до съвсем скоро? Федералният резерв ще продължи да дига лихвите, тъй като трябва да се бори с инфлацията. То се видя. Докато нещо не се счупи. Е, нещо се счупи миналия месец. Mm-hmm. Използвам счупи, нали, защото няма как да се преведе по друг начин термина, който е английския. Първите признаци, че системата не може да продължи да удържа тези повишения на лихвения проценти са на лице. Банките започнаха да губят от портфейлите, които са с ценните книжа. От тук нататък започват вече да се прехвърлят по-високите лихви, пък водят до все по-лоши кредити. Вече говорят за лоши кредити за търговски площи и така нататък. Има много на къде да се развива тази тематика. Сега, вчера имаше заседание на Федералния резерв. Всъщност намека от вчера, то не е новина, но намека е, че започва една пауза. Тоест, дигнахме до рейндж 5-5,25. Сега ще дадем една пауза, да видим как ще се отрази това нещо следващите няколко месеца. И ще гледаме среща за среща, какви са данните и на база на пристигащите данни ще вземем решение. Между другото, пазарът вече калкулира следващите до края на годината, всъщност следващите 8-9 месеца, 3 намаления на лихвите с общо 0,75%, 75 байсни точки. Но инфлацията там не е победена. Инфлацията не е победена, пазара калкулира, че тя ще бъде победена или рецесията, която предстои, тя сама по себе си е, всяка рецесия води до понижаване на инфлацията. Крайна сметка. Убитото потребление означава при тези калкулации пазара наясно ли е с всички скелети в гардеробите на американските и европейските банки? Защото предполагам, че не са само ценните книжа, държавните ценни книжа. Разбира се. Ами, дали е наясно? За това и тази волатилност, която се получава последните месеци, дори години на този пазар, тъй като много бързо се сменя водеща тема и от инфлация, която в един момент е опустошаваща, вечно продължаваща, отиваме в другия край, който е рецесия, банкови фалити и така нататък. И това се видя и март месец, средата на март. Mm-hmm. Огромна криза, едва ли не, някакви апокалиптични прогнози имаше в един момент, когато се прехвърли на европейска почва с това нещо. После това нещо беше позабравено много бързо. Взеха се някакви мерки, имаше някакво успокоение. Сега, да, защото много бързо стана закриването на покупките на проблемните банки и казаха държавата си е на мястото. Държавата си е на мястото. Да, между другото, да. Федералния резерв взе много така сериозни мерки и Министерството на финансите. Ей, той и Швейцария взе много сериозни. Точно така, мерки. Да. Там сделката също беше. И цената на нещо беше. Нали? Видяхме бондхолдърите на тези специфични облигации. Огромна сума трябваше да... Въпросът е, че ако това нещо се едини... Ако бяха това единични случаи, добре, но ако се превърне това нещо в сериозна криза, колко трилиона ще струва това на света? Говорим за колко десетки трилиона ще струва това на света. Нали, как да се израза така, че да не звучим апокалиптично и страшно, но 2008 може да ни се види като някаква буря в чаша вода. Нали? Ако се сбъднат всички такива ни страшни сценарии, това, което според мен
не излиза сметката. И това, което не може да реши тези проблеми, е точно балансите на централните банки, че те не могат да бъдат раздувани вечно. Те в момента са на исторически високи нива. Защото ако най-накрая се изгуби вяра в кредибилността на централните банки, това означава, че ние трябва да реформираме цялата финансова система. Дали се връщаме към златен стандарт, дали някакви нови дигитални чудеса ще се правят, нали, но всяка промяна пък финансовата система винаги пък предвещава и някакви социални... И политически, и военни кризи. Точно това щях да продължа да кажа, нали? Да. Което в контекста на текущата геополитическа ситуация пък някои хора може да го виждат като възможност. Добре, на този фон при нас нещата изглеждат за пореден път, както през 2008 година, като остров на процъфтяването. България, българските кредитополучатели като граждани носят според българските банки по-нисък риск от Федералния резерв и от ЕЦБ. Как ще коментирате, между другото, тази аномалия и какъв според ваше ефект е вдигането на задължителните минимални резерви, което БНБ предприе? Да, от 10 на 12%, което ще влезе в сила от юни-юли месец тази година. Да, това наистина е аномалия, която продължава вече почти година. Лихвите по... Ако вземем някакъв среднен лихвен процент, да кажем, на който банките дават различните видове кредити, той е много по-нисък от доходността, която дават държавните ценни книжа с подобен матуритет. Което означава, че пазарът оценява едва ли не кредитите като по-нискорискови от... от риска на държавата, нали? Което е аномалия. Тя има до някъде своето обяснение и това е свръхликвидността, която банките имат. И това, че независимо от това, че депозитите продължават да наносят никаква доходност, пари се стичат към банките. Да. Има ръст на депозитите при нулеви, при нулеви номинални и отрицателни реални. Така, забелязва се едно... Има някакво самодоволство, няма как да го отречем. Банките си казали, окей, за да няма, тъй като и без това средата е много конкурентна, конкретно при кредитирането, тъй като при, да не ми се разсърдат колегите, но при разни други услуги конкуренцията по-малко се забелязва. Но конкретно при разплащанията имате предвид, нали? Такси, комисионни... Да, това е свързано с разплащанията. Да. При кредитите определено се забелязва конкурентите и те си, по мен, банките разглеждат последния начин. Да не пипаме лихвите по кредитите, като ще запазим нарастващия натиск от повишаване на лихвите отвън, като се опитваме максимално дълго да удържаме и лихвите по депозитите ниски. До кога ще продължава това? Докато не започна да се изпитва нужда от ликвидност. Поне за момента няма такива признаци. Сега има винаги при нас, нали, тъй като вие казахте остров на стабилност и така нататък. Ама аз и ирония го казах. Да. Винаги при нас нещата се случват с лак. Достатъчно дълъг. Затова и БНБ много точно каза, трансмисията за момента не работи. По-високи лихвени проценти не се прехвърлят при нас нито по депозити, нито по кредити. Тук, там, по някои от по-малките банки започва да се забелязва дигане на някакви депозитчета, по-дългосрочни и така нататък. Това скоро, според мен, няма да стане тенденция и скоро няма да видим и много рязко покачване на лихвите по кредитите. Освен ако не видиме нещо да се случва по-драматично в Европейската банкова система, което значи майките отвън да започват да изпитват някакви ликвидни проблеми, те да трябва да прибират ресурса отвътре и да започне да има нужда от тази ликвидност, по която банките да плащат лихви. Да започнат да плащат лихви на гражданите и фирмите, точно които така си държат парите точно по тях. Точно така, за да може това вече, разтваряйки ножицата на лихвения марш, да повиши лихвите по кредитите. Между другото, мярката на БНБ е доста адекватна. Може би някои анализатори считат леко закъснява,
Но все пак трябва да имаме предвид, че това е единствения останал инструмент на парична политика, която Централната банка има, тъй като, знаете, когато сме във валутен борд, другите инструменти не са... Те са законово забранени. Точно така, да. И това е единствен инструмент, с него трябва да се внимава. Нали? Не може като единствено оръжие, то трябва да се ползва малко по... То е и много мощно оръжие, защото точно само така. С тези 2% пункта 3 милиарда абсорбиране на ликвидност. 3-4 милиарда е оценката, да. Все още... Не, защото не знаем колко ще стигнат депозитите. Точно така, да. Нали, оценката, грубо, да речем 3 милиарда и половина. Но пък аз съм абсолютно сигурен, че ако това нещо не сработи, в септември месец има още едно увеличение. Ами, дори се говори за 15%. БНБ, между другото, е последователна в мерките. Тя започна с антицикличния капитал буфер. Да. След това съвсем резонно размаха и пръст. Нали? Внимайте с кредитирането. Започва да се виждат пукнатини, рискове и така нататък. И най-накрая за една много адекватна мярка. Дали може да е малко по-висок процента, по-скоро не мисля, тъй като пак стигнем на това, нали, че това е много мощен единствен инструмент и по-скоро по-добре го прави на стъпки. Нали? Да, да. Най-вероятно, така, ако банките продължат да бъдат в кавички непослушни, най-вероятно ще се материализира. Нали, дали ще го направят 14 или 15, това вече ще допълнително ще... Така ще издърпа ликвидност и вече ще постави нещата на, може би, на по-различна плоскост за банките. Да, при 15%, при запазване на сегашния ръст на депозитите, при 15% ЗМР, т.е. минимални задължителни резерви, 5% пункта, това са някъде около 6 до 8 милиарда. Много сериозна сума. Много сериозна сума. Е, такава свръхликвидност няма в банковия сектор. Така че с интерес очакваме и реакцията на банките. Между другото, навън вече започна затягане на кредитирането и от двете страни на океана. Според мен банковите менеджери ще започнат и в България да бъдат малко по-внимателни. Да, защото предоставянето на постоянен ръст на кредитите при тези ниски лихвени проценти създава и много зомби бизнеси, които при влошаване на ситуацията много бързо ще окапят. Абсолютно. А това е потенциал за лоши кредити. Абсолютно. Ами в Щатите вече нарочиха експозициите към търговски площи, тъй като там така се пренастрои след ковида търговията, че предимно всички минаха на електронна търговия, търговците площи станаха недолюбвани. Uh-huh. Говорим за молове и така нататък. Yeah, yeah. Това е следващия така, таргет на тези, които искат да атакуват банките. Yeah. В Европа също има притеснение за подобен вид кредити. България, да речем, процента не е чак толкова висок, колкото там, но винаги ще има, как да кажа, винаги когато започне някакво притеснение за банковата система, винаги започва да се фокусират от област в област. Да. Нали, знаем как работи механизма. Да. Пазарния. Добре, да се надяваме, че няма да се стигне до най-лошия вариант. Благодаря ви за този анализ. Благодаря аз.